На здраве! Айде на здраве! Де-де-де-де-де-врей! Събрали се приятели, пинали са малко повече, отколкото могат да носят, както обикновенно, и си говорят повече, отколкото имат да си кажат, както обикновенно. Да. Та да ви разправям... Дебелият се заслуша. Има някой, ето го там. Сега, ти върви, аз сега идвам. Това жената е като куче. Гледа да не се отклониш. Нали? Пак то къде ще се отклоняваш? Като сега света за нула време го прекосяваме и докато го прекосяваме, през цялото време сме пред очите на всички. Като риба в аквариум. Рибата като се хване веднъж, къде ще се отклонява? Затова човек не трябва да се лови на въдицата, по-скоро той трябва да гледа да хване нещо. Ти, аз тебе. Айде. Като ми дойде времето да се женя, си казах, ще взема да потърся нови територии, неизследвани още. И като ме грабна живота... Сладкодумният продължи. Колко зор човек да изплува, че да го брули вятърът и да го лашкат вълните насам натам като коробокрушенец. И също като коробокрушенец, за да оцелее, посяга на най-близките си. Че как така? Развълнува се компанията. Не така. Точно така. Голямо вълнение настана, ама докато онова, вече разполагах със сухо и надежно убежище. Огледах си една сутрин и какво да видя? Ура! Лежи си кротко територията и чака някой да я завоюва. Без да се бавя, нададох боен вик. Хип, хип, хип! И пуснах в ход цялото си умение на завоевател. Дама, все друго си е по другите територии. По-изискано е някак, пък и по-скрито, не е като у нас, където всеки ти наднича през оградата. Обаче всичко отминава и само споменът остава, дето се вика. Защото като му отмъкнат на човек всичко и като се види като какво представлява от само себе си, отсича, айде, стига са ни омагьосвали и са ни правили на не знам какво си. Обръща гръб на всякакви магии, и се затваря в себе си. И като го връхлетят едни мисли, като го сграбчат с ногтите си, понасят го високо, високо. Няма какво да му мислим, ами хоп, лапваме това, хоп,
лапваме онова и докато се усети конкуренцията, да измъкнем всичко изпод носа. Та да няма къде да стъпи и да се чуди къде да се хване. И като не намери къде да съжали тя, че изобщо се е появявала на този свят, да ни конкурира и да ни оспорва територията. Ето така, ама сега всякаква техника ни шпионира. Наблюдатели от други земи ни наблюдават. Каквите други земи? Цялата Вселена ни наблюдава и преценява колко струваме. Може и да не струваме, намеси се ревнивият. Ама нямам вяра аз на другоземец. Знаеш ли го откъде идва? Родът му кой е? Неизвестност и несигурност. Това е. Докато летим най-високо, най-високо, без да усетим се зломолясваме и щастието ни се изплъзва. Тя и рибата се опитва да се изплъзне, ама като захапеш веднъж въдицата, къде ще се изплъзваш? Изплъзва се, казвам. Но пък докато се ловим с ръце за въздуха и крещим помощ, точно тогава, докато се огледаме, щастието само идва. Изглежда, че ако жената обича да я покоряват, то дваж повече обича тя да спасява. Хе-хе-хе. Но половин човек е спасение. Не може той да се държи на положението си, защото трябва да чака като куче да му подхвърлят нещо, че да напълни стомаха си. Бая сме напълнили стомасите си. Забравяме, че Христос с 2 риби е нахранил народа. Заповядайте, заповядайте. И не само на храна и имот, ами и на жената на ближния си налитаме. Ама ще я пипна аз моята жена и направо ще й заявя. Ти дом нямаш ли си, бре? Работа нямаш ли да си тръгнал по нощите да скиташ и да се наливаш като свиня? Свиня със свиня. Страшна жена. Такова да си имаш къщата си, да видиш ти магии и вълшебства? Не дей така. Добра си ти е жената и ще те облече, и ще те нахрани, и изобщо. Че това изобщо жена ли е, бе? Че то грозотия е безподобна? Циклоп някакъв, ето само знае да те завръща и да те спира най-съкровенните си стремления да следваш. Обаче не. И тръгна сладкодумният подир изстраданите си копнежи. Решително тръгна, но повече на 4 крака ги следваше, тъй като беше пил повечко. И като се посъветваха останалите, и те се втурнаха да преобръщат живота си. От белият лист да го започнат на чисто. Но също така на 4 крака го започнаха, защото и те бяха пили. Такива ми ти работи.